Всичко. Всички. Как може да направим клип вече ми научва в някой друг диск? Ясно. Да. Само не трябва да посъветваш. Да не искаш. Разрешение. Днеска играем МТА. И за първи път играя. Аз съм български геймплей. И още ще да кажа този клип, който казвам на Майнкрафт, че съм мислил, защото този клип беше за старите профил. По-бързо, че някак ще справя. И защото този клип трябваше да бъде за стария профил, но аз повече няма да качвам там. И така. Знаете, че аз не съм мисъл, съм български геймплей. Вече. Вече да. Аз съм Фризбой, 1, 2, 3. Следим профила, се абонирайте. Сега ще ви излезе профилът му. Да, ето видяхте го вече. А сега ще излезе моят, моля абонирайте се. И когато ми се да. Ще ми беше твой такова. Unfollow you. Unfollow. Я дали стане? Ето и невъзможно. Трябва да въртиш. Как? Край. Ще взема нитро. Трябва да въртиш. Как? Да, ще следят, да. Да направя по-голяма засилка? Може ли да пробва? Не. Брато ти колко пъти си играла, за първи път си игра? Втори. Да, втори, ма хуй. Добре, и трети. Нали се опитва да Къде снимаш да първи път? Нали се опитва да снимаш клипа, бе? Колко е един клип? 2-3. За първи път си играя. Аз степи. You follow me. Не го направих правилно. Се връщаме като преместя. Не, всъщност си баша вече. Ще кажа да се върнем като преместим папката, защото да не вземам много място. Нитро! Само. Кой беше нещото? Нитро! И? Не виж кой. Кое е смешното, че казах нитро? Нитро! И? Ще нещо ми се наред. Нитро! Нитро! И какво? What the fuck? Ти бъзгаш. Това пък не влезе нитро. Тапък! Си бъ педала. Направи, ще причаща. Ще бъ педала. Внимателно е, брат. Баш човека. Брато, нищо не е разлято. Къде е разлято? Да, браво, Меси. Да, браво, я исках ми къпал, не. Аз тянеш ли съм, бе? Аз да съм къпал вас? Да, клавиатурата. Да, точно. И не помниш ли? Точно. Като спомня аз. Кога, бе? На рождения ми ден. Ти нещо не знаеш. То за рожден. Да. Кога съм я къпал? Като бутна чашката и тя падна върху W. И Да, там. точно на W. То W въобще не беше чупено. Не на лаптопа на клавиатурата, на допълнителната клавиатура. Точно. Не ми дава след той 2 дена не можа да е такова. Еби точно. Еми, що не вярваш? Точно. Като си глух. Точно. Ай, малко е. Точно. Ако стане педал. Ко? Само те изгоня от тук. Нико. Нико. Не обучайте как се посуме, просто той е гей. По-скоро той е гей. Мишо. Български геймплей. Че да не мога да послуша.
Ще видят майка и ти да чуваш. Оле. Събрах такива. Точно сега намерим. Майка не ми дава да псува ти? Не ти да. Къде си сигурен? Не, те викаш Не съм майка. чувал. Викаш майка, че майка ми е таката и не мога да вдигна. Оле! Ти да знаеш какъв болен бях главата ми, знаеш колко много ме болиш. Точно сега с някакви софиянци геове или са да познал някъде. Сега ще джигам да говоря си. Ще излезе профила ми, абонирайте се за мене. Но това не стига стоят, което ще вземи да бутнеш с чаша. Иди някъде там. Измисли пак коня стол. Ей! Не, то никой няма. Ото звездна линия. Кой? 105. Майнкрафт, значи сигурно ще продължава турнира. Хора, аз мога да снимам на турнира. Много пъти не искаш ентър. Сега как да влезе пак в турнир? Аз съм в браузър. Ти? Хора, следваме само да помисля папка.